Миглена и Диан са брат и сестра. Майстори са на художествени изделия от кожа. Образованието и професиите им нямат нищо общо с изкуството, но то всъщност несъзнателно е станало част от душевността им, още в невръстна детска възраст и по невидимата нишка на майчината обич и грижа се е предало в умовете и сърцата им. Защото, за да създадеш изкуство, първо трябва да го почувстваш, а останалото е труд, упоритост и постоянство. Оценяват ли хората това, което вие правите с ръце и с душа? Влагате себе си, влагате емоция, влагате физическо време и физически труд. И обижда ли ви масовата шир потреба, която е навсякъде? Не бих казала, че ни обижда, но наистина е борба, която всеки от бранша на занаятчиите и по-скоро художествените занаяти се стреми да води, за да докаже, че наистина нашите продукти са стойностни. Първо, че те са с изключително много вложен труд изработени. Ръчната изработка е изключително ценена в целия свят, независимо за какъв материал става въпрос. Защото това е здраво, това е създадено стъпка по стъпка. Разликата е огромна в това да създадеш нещо с машина и това да създадеш нещо с ръка. И мисля, че хората, които имат нивото да го осъзнаят, го разбират. Така че не се чувстваме обидени, но тази борба ще си я водим, за да доказваме, че особено българското, създадено с таланта, с душата на българина, е стойностно и качествено. Затова ние си имаме признание и навън. Виждаме как гледат нашите творби. Наистина, българските творби са невероятно наситени с цветове, с позитивен заряд, който се усеща. Интереса се породи с създаването на нещо съвсем мъничко. Една игра с едни ласета, за да се сътвори едно маничко бижу, едно коле. Естествено, при всички започва от най-елементарното, най-маничкото, за да опиташ, за да видиш. Идеята беше на майка ми. Тя реши така да провокира нещо и да разбере, може би, дали някакво зрънце останало и ще поникне в мен. И се оказа, че наистина изработването на един такъв малък детайл е все пак една малка композиция и не е толкова лесно. И в последствие мога да кажа, че да, опита, ръцете вече научават точно къде и как, пръстите как да приплъзнат, как да се въртят, къде да задържат, но наистина си умение да хванеш съвсем малък детайл в пръстите и да се опиташ да направиш композицията. Освен това, в композицията трябва да има и някаква симетрия. Т.е. ако направиш едно, трябва да го повториш максимално симетрично спрямо първият елемент. И даже след мъничко аз ще ви демонстрирам точно тази кайтанната техника в едно мъничко коле, което ще интерпретираме като орнамент върху декорация на чанта. И ще видите, че на пръв поглед изглежда наистина много лесно, но си иска умението, иска си начина, по който да контактуваш с материала, защото кожата е кожа, но въпреки това тя си има различна еластичност, плътност и не всеки път става това, което искаме. Понякога се налага така няколко пъти да повторим едно движение, за да се получи резултат. Thank you.
Какво ви вдъхновява в вашето ежедневие и в всеки един творчески продукт, който вие правите? Има различни неща, които го влекат. Мен специално ме привлича природата, защото природата е най-великият художник на този свят. И ние можем да бъдем само наблюдатели на това, кое и как създава природата. А понякога, когато душата ти иска да създадеш нещо, ти се опитваш да бъдеш ученик на майката природа, на най-добрия учител. И по този начин вече човек иска да създаде нещо свое, нещо собствено. Понякога, между другото, казват, че на хората на изкуството им липсва нещо в живота. И точно са те хората, които искат да създадат това, което им липсва. Това, което им липсва в обществото, това, което им липсва в живота. Това... Понякога и тези мънички неща, когато усети човек липсата им, той се опитва по някакъв начин да ги пресъздаде чрез труда си, чрез това, което той създава. Интересното в тази чанта не е само декорацията. Интересното в тази чанта е, че освен тази трудна декорация, която е изработена, тук мога да покажа на камерата, с тези листа, с импровизиране, някой може да види в тях някакво морско създание или пък око, перла в мида, да, всеки може да направи някаква интересна интерпретация. Към нея нашите типични шевове, които съединяват отделните парчета кожа. И тук в горния край стои още нещо интересно. Това е един монограм. В случая е моя монограм на автора, но може да бъде монограм на човек, който би харесал такова изделие и да се поръча с негов индивидуален монограм. Много интересно решение, нали, като завършен вид. Само че да се направи това, се изисква доста умение и аз сега ще ви покажа съвсем накратко как може да се стигне ето това, което се вижда завършен вид.